Продължаваме с новите претенденти за вашите гласове в класацията Господар на седмицата. Иван и Андрей заради типично Сашо Диковски им коментар за футболните ни национали. Нова телевизия VIP Dance. Аплодисменти за националния отбор по футбол на България. Ето, вие се радвате! Мазохисти! Уникални олигофрени сте. Уникални олигофрени. Пълни идиоти. Просто идиоти, олигофрени, тапанари и такива. Милен Цветков. Заради Милен Цветковски му начин за почивка. Нова телевизия Здравей България. Милен, още ли Нанка? Я да го видим пак, момчето. Виж го, душичка, същинско ангелче. Нанка и Миленчо, нанка и. Директорката на столично 38 училище заради този принос в областта на физиката. BTV новините. Мислите ли, че 17 градуса са нормална температура, децата да се чувстват комфортно, все пак са седнали на едно място? Естествено, че е по-добре 18-19, но те са много деца в една затворена стая и температурата от тяхното дишане също се повишава и тя се повишава в крайна сметка и на тях им е добре, не им е студено в никакъв случай. Последният кандидат за господара на седмицата е преподавателят по вероучение на това дете. Телевизия СКАТ новини. Първо Исус ги създал и Адам си дал червото лико за Евът и ние да създадат.